Започнете с масаж. Първо между врата и рамото. След това самото рамо. Масажираме надолу по ръката около лакътя. След това прави на оня другата страна. Рамо, ръка и лакът. Масажираме гърдните мускули. Спина. Масажираме кръста. Масажираме седалищните мускули в горната част. Тази в страни. Кокълчетата отпред. Около коленете. И глезените. Ще продължим с кръкчета. Главата. 4 в едната посока. 4 в другата. Дишаме през носа, през цялото време. Кръкчета с гибките. Лакти. Големи кръгове с ръцете назад. 4 в едната, 4 в другата посока. Завъртаме се странично. Не забравяйте да вдигате от земята петата, която става зад вас. Правим кръгове с таза. В едната посока 4, в другата 4. Колкото можем по-добре. Сменяме. Кръгове с тазобедрените стави. По 4 на всяка посока. И кръгчета с глезените. Ако имате нужда, се подпирайте за опора. Така, първото упражнение, което ще направим, ще бъде на колене и на длани. Ще поставим дясната ръка пред лявата, така че гърба леко да се извие на една страна. Ще освободим лявата, ще протегнем към тавана, вдишваме. Плъзгаме към земята, издишваме. Връщаме в изходна позиция и сменяме. Лява пред дясна. Вдишваме, издишваме. И така ще редуваме 8 пъти. Дишането е само през носа. Добре. След това ще застанем в коляна опора. Десният крак е напред, левият е назад. Пръстите са изпънати, подбедрицата е успоредна на постелката. Избутваме пубисната кост напред, подравняваме гръдния кош с таза и таза така, че да сочи право напред. От тук отвеждаме тежестта леко напред. И вдигаме лявата ръка към тавана. Когато протягаме ръката, издишваме. Издължавайте самото протягане и издишването. Още две повторения, по 6 на всяка страна. След което сменяме крака. Стъпваме с левият напред. Десните си спънати пръсти по бедрицата успоредна на постелката. Избутваме пубисна кост напред и подреждаме гръдния кош спрямо таза. Таза сочи прямо напред. Избутваме 6 пъти.
След което се връщаме отново в коляна опора и отвеждаме десният крак в страни. Ходилото е в контра. Гръбнакът е издължен, тежестта е върху левия крак. Дишваме. Избутвам тежестта назад, издишвам, като се старая гръбнакът да остане издължен, главата да е продължение на гръбначния стълб, гръдния кош подравнен таза, отпуснете хубаво седалищните мускули и издължете всичко назад. Така се едно искате със седалищните кости да докоснете земята, стената зад вас. Издишвайте докато избутвате назад. Опитайте се да дишате само през носа с затворени устни и върха на езика зад горните зъби. След това ще направим 6 резки движения назад. Тук най-важното нещо е да не извиваме гърба прекалено много в едната или в другата посока. След което ще направим по 6 повторения с другия крак. Седете левия крак страни, дайте контра, глани на земята, гръбнака издължен. Избутваме плавно назад. Първите повторения са плавни, първите 6 са плавни, след което ще направим и 6 резки. Тук ще продължим с 6 резки повторения. Добре. Сега, както сме на колене, ще стигнем коленете от земята, ще бутнем таза нагоре, ще останем със свити колене и ще се опитаме да се изправим, като не извиваме гръбнак. Ще се наведем с подравнен гръден кош и таз. Силно отведен таз назад, отпуснете седалищните мускули, усетете как се активира задната част на краката. Приклекнете, за да сложите длани на земята. Влезте до коляна, до положение на колене. Вдишайте 3D, активирайте тазов дън корен, издишайте, избутайте таза и опашката силно нагоре към тавана. Дръжте коленете, свити и петите, отлепени от земята. Върнете се и още 4 пъти. Усетете при това избутване как се издължавате гръбнака, опашката дърпа силно нагоре към тавана. Ръцете избутват леко от земята. Държим гръдния кош подравнен с таза. Един последен път, след което ще върнем коленете на земята, ще се изправим нагоре и ще влезем 6 пъти на положение за лице в опора. Работете по-бавно, може да не включвате ръцете, а само да
слизате до положение за лицева опора, ето до тук и да се изправяте. Ако останалата част е трудна, за да има възстановителен ефект тази практика, е много важно през цялото време да можем да дишаме през носа. Ако започнем да дишаме през устата, това е показател, че тялото започва да се стресира и съответно тренировката или движението или практиката няма да има възстановителен ефект. Ако сте се задъхали, добре е да останете в наведено напред положение и да дишате само през носа, докато усетите, че дишането напълно е възстановено. Препоръчвам ви след тези упражнения да легнете на земята и просто да се отпуснете за няколко минути и да усещате какво се случва в тялото. По този начин ще може да свържете психиката, емоциите с физиката и да имате един по-дълбок възстановяващ ефект.